Тази нощ с Creeper, Herobrine. Каска. Creeper, Herobrine, кажи нещо на камерата. Айде да мине оттам. Да, ще ходим на шела. И... Защото ни е скучно. Виж? Звучи като пчела. Може да им пратим на линки за моя канал, да може да има събрание. Да, ама не, това е шорт видео. Ами да, може да сложим долу линка. Оттам не може. Пратя само, да пратя. Окей, ма. Мисля, че от шорт видеото не може да се слага линк. Това видео усещам, че ще е скучно. Хора, миналото видео ми го изтриха, защото там запалих, написах for offroad с бензин и го запалих и да.